Не искам да влизам в спор с Фейсбук, предаването на Карбовски, обаче същия Владимир Ганчовски, Владимире, преди малко нарече Нешка Комуняга, а сега не иска пък да гледа госпожа Кунева. Добре дошла. Благодаря, това е едно добро начало. С това добро начало, нали. Правите реформаторски блок и аз съм изключително любопитен как сега много добра бързина Бойко прегърна като коалиционен партньор. Нали? Той до сега никога не е търси коалиционен партньор. В един момент Бойко реши, че това са моите хора и ви прегърна, Борисов. Днеска разгледах по-подробно кои са в реформаторския блок и видях, разпознах само твоето име. Не е ли това коалиция на анонимните? А, не. Не. И Радан Кънев да не се обиди да себе. Да, аз мисля, че трябва най-напред да сме наясно със себе си. Първото е, че в България в момента има поколенческа смяна. И Радан Кънев е от това ново поколение политици. Както, впрочем, и в много от другите партии. Не, не питам ви кои има сте. И, да не говорим дори за Радан. Това, за което говорим в момента, е един нов лидер на Демократи за силна България. Няма как да е по-известен от това, защото той сега започва лидерския си път, но преди това се запознах самата съвсем наскоро с него и с господин Москов. Преди това те имат много дълъг партиен стаж, израствайки стъпка по стъпка. Москов в тяхната, е по-симпатичен, често казвам. Чувам женски мнения също. Според мен трябва да се запознаете и с двамата и да не слагате, така печата на вашето предпочитание. В една партия трябва да има хора с различен профил. Уверявам ви, че те се допълват много добре един друг, поне за, в моите очи и за моя вкус. Господин Лукарски също е млад политик, колкото до останалите партии, като Свобода и достоинство, това са съвсем нови. Лукарски? Той поиска да се присъедини. Националния съвет на Движение България на гражданите не пречи, дава достъп и на СДС, и на БЗНС. Според мен това е по-скоро не реформаторски блок. На мен думата блок не ми поражда добри асоциации, нещо тежко. За мен това е по-скоро платформа, на която трябва да стъпиш. Така както в Полша преди 10 години имаше реформаторска платформа, гражданска платформа. Защо събираш, нали може така, винаги си влизаме по-твърдо, защо събираш люспи? Ти имаш някакви проценти на изборите, те нямаха. Защо събираш тези люспи? Това ли са тия 0,5, които ти трябва да влезеш? А не губиш идентичност по този начин? Става въпрос за допълване. Прекрасно знаем, че в политиката е едно и едно, не винаги прави две. Но това са хора, които имат тяга да... Зелените, каква тяга? Народна партия Свобода, каква тяга? Ако ме оставиш да довърша, може би ще разбереш. Това е Кормана, извинявам се на Кормана, но ги поне ще можеш да ми зададеш въпрос, след като аз успея да се класирам с три изречения едно след друго. Извинявай, продължай. Моля. Казвам го със симпатия. Естествено, че искаш да имам много ясен отговор на всеки твой въпрос. Виж, това са хора, които смятат, че да са извън настоящия парламент е шанс. Това са хора, които виждат политиката по различен начин, включително и по отношение на, как да кажа, реформиране на самите партии, а иначе Движение България на гражданите. И да, аз в частност, бяхме нещо като лаборатория на това, което се случи с реформаторския блок. В Движение България на гражданите имаше хора от ДСБ, имаше хора от СДС, имаше... Как ще кажа люспи? Да не обиде някой, но... Не, това са... Каква люспа може да бъде един човек като Найден Зеленогорски? Така, по никакъв начин човек, който е бил три мандата кмет, Само да довърша. Да. Не може да бъде наречен така. Но преформулирането на това, върху което си стъпил, необходимостта от друго отношение към партията и мястото на партията в обществото. Аз го говорих от времето на президентските избори и съм абсолютно убедена в това. Във всяко модерно общество днес партиите трябва да отстъпят две крачки назад, за да могат да дадат минимум, за да могат да дадат повече пространство на гражданското общество, за да може да се формулира, за да може да води. Голяма доза разум се изисква от партиите, за да водят, трябва да следват. Има една много важна и много интересна реч на Камерън. Надявам се, че няма да предизвикам
повече търпението ти с това. Ще я кажа само с една дума. Той казва, аз съм за голямо общество, а не за голяма държава. Аз съм за много хора, които мислят в една посока, отколкото за една партия, която да отнеме въздуха на всички. Имайки предвид, че той направи една доста голяма коалиция между консерватори и либерали. Ако това нещо успеят няколко партии, каквито са Реформаторския блок, ако успеят да го прозрат и ако успеят съзнателно и волево да направят това усилие, ще бъде различен живот. Много добре ми звучи Реформаторския блок и като го прегърна, Бойко си казах, бре, кои са тия? Явно ново дясно два днес създава. Но като видях сега кои сте, наистина това са полумъртви остатъци от някакви стари сини идеи. Не, пак ще го кажа така. И пак питам, няма ли да ви тежат на вашата партия, на твоите партии? Партиите не са съкръщения. Господин Витков не е потърсил никой. Пресен, Чистунов не е... Никой от реформаторския... Може би такъв предпочита да остане. Да остане Чистунов и винаги да предизвиква партиите, да предизвиква властта. Това е негово право и аз го уважавам. Колкото до отношението на ГЕРБ, то е ново. В предишния мандат като управляващи ГЕРБ не даде никаква заявка, че би се вслушал в хора, които не споделят напълно. Сега ви прегръща. Нали това обяснявам, че за мен това е съвсем ново отношение, все още не съм го изследвала и би трябвало да се държиме с... Зарадва ли те? Честно ми кажи, дали те зарадва, защото... Не, настроиме много на повишено внимание. Винаги човек трябва да се бои от данайците, когато му носят дарове. Току-що нарече данаец, сиреч грък, византиец, Бойко Борисов. Такава е. Няма нищо специално за него дори в гръцката митология. Може би ти ще ми помогнеш с по-подходящ цитат. За Херкулес някой да се... Нека да се върнем към това какво се случи при миналото управление. Господин Борисов съвсем съзнателно се опитваше да погълне всяка една, колкото и малка, както ти казваш, и люспа да му се е струвала от десните партии. Ако сега уважава, че всеки има право на самоопределение, и с това не може да изчерпи със себе си, не може да изчерпи целия политически спектър, това смятам, че е здравословно в ГЕРБ и изобщо е здравословно за българския политически живот. На него му трябва патерица. Дали ще е НСФБ или ФСБ там? Господин Павловски, скъпи Мартине, да. Аз не съм човек, който е подходящ да бъде питан за патерица. Защото нито на президентските избори, подкрепих единия или другия кандидат на големите партии, нито по време на сегашните парламентарни избори, давах какъвто и да било знак, и така разбира се, щях и да направя, ако бяхме влезли в парламента, че ще бъдем патерица на който и да било. Било на БСП, което е неправилната партия. Добре, аз не го задавам като въпрос. Не търси ли Борисов патерица? А това, питайте него, защо мене? Не ще да дойде. Не знам как да ви помогна. Има риск, така една гръмка идея да остане блок на анонимните, просто защото наистина се надявахме на нови хора в дясно. Не най-малко. Такива хора има много, но във всяка една партия, във всяка една формация трябва да има и разпознаваеми хора, които да могат да теглят и общественото мнение. Може ли само да довърша? Сигурно във вашето предаване, вашите репортери биха могли да застанат на твоето място. Но с факта, че това е предаването на Кърбовски, привлича интерес, привлича внимание. Нека да има време за всички, да натрупат опит, да натрупат разпознаваемост. Това е задължението на един лидер. Моето задължение в момента е да дам колкото се може повече пространство и разпознаваемост на всички хора, с които работя. Моето притеснение за тебе, защото се появява един лидер на БЗНС, който се казва Николай Ненчев и аз не знам кой е и ми се казва, че това е Реформаторски блок. Значи, той изявил желание да бъде в Реформаторския блок. Да. Ето ти да поговорим за направи едно симпатично лобиране за Светлио Витков. Нямам нищо против, ако иска. Подчертавам, че Реформаторския блок не е коалиция. Не е коалиция. Какво е? Колко пъти да го кажа? Може би три. Не е коалиция. Е? Това е платформа. Това е сбор от политически субекти. Надявам се, че те ще се разраснат и ще има и граждански организации, и хора в абсолютно лично качество, които казват, така повече не може и ние ще ви предложим идея как общественият живот да стане достатъчно голям, а държавата да бъде достатъчно фокусирана, за да можем да се чувстваме уютно там, където живеем.
Но това не е коалиция, нека да съм ясна. И затова тя може да бъде и много по-широка, отколкото една коалиция предполага. Негативно отношението в... Не към тебе лично, към реформаторската на идея, значи реформаторството в момента. Искам обаче нещо по-позитивно. Това, което казахте... Мога да не се съглася обаче с тебе. В реформат не, всеки има своята аудитория, просто трябва да кажа на и тези, които пишат, и тези, които не искат да пишат, но ни гледат, че всъщност реформаторския блок, реформаторската платформа събира доста подкрепа. И според мен думата обединение все още е запазила чар. Но тука, и според мен трябва да го използваме. Обединение, ама то не е важно как се наричате вие, как ви наричам, примерно, мрежата. Защото тук се сбирщи на сбиратока, тези думи се употребят. И това са най-любезните. Има различни мрежи. Да, така. Ако вашата аудитория има такова мнение, има, разбира се, и други аудитории, те трябва да бъдат съпоставени. Така че може би това трябва да ни успокои. Бяха и срещу нещо. Не, хората имат право да казват каквото решат. Аз с удоволствие бих, т.е. не с удоволствие, но твърде дисциплинирано бих прочела всичко. Гражданска квота. И бих ги запознала, каже, това, моите колеги. И имам тук много важен въпрос. Не, е гражданска квота. А какво ще има? Това е граждански съвет. Да, граждански съвет. Не квота, аз не харесвам думата. Значи граждански съвет. И тук нямам нищо против, но просто доколкото знам, примерно Красен Станчев от Института за пазарна икономика, нали? Това са само имена, ще още ни няма... Ли? Не, още не мога да ви кажа кои от хората ще предпочитат да... останат като свободни коментатори отстрани, кои ще искат да се ангажират. Дяското се финансира от Соросоиди, от Запад по един и друг начин. Това как ще го коментира? Господин Карбовски, аз съм отговорна за България на гражданите. България на гражданите не е получила финансиране от Сорос и нямаме такива заявки. Не вярвам някой просто да почука на вратата ни и да каже заповядайте, ето ви едно финансиране от тази страна. Ние не сме поискали такова нещо. Иначе Отворено общество са правили много важни, аз съм запозната главно в частта правна реформа, са правили много, много важни и много полезни неща. И искам да кажа добра дума за това. Фундацията, с която работим, е само и единствено Конрад Аденауер. И веднъж сме имали обучение с Републиканския институт на щатите. Това е. Те финансират ли? Не. Трябва да бъде ясно това. Ето, съвсем ясно е. Не финансират. Как се финансирате? Разбрах от вашия екип, че вие сте заложили апартаменти, повечето лидери в България на гражданите. По-голямата част от Националния съвет. И сте взели 2, да, 2 милиона лева или евро, не разбирам. Те растат в експоненциална прогресия. Така един, е, да. Един който лева? Трябва да върнем. Лева, разбира се. Да. Смисъл, това не ви ли заробва? Смисъл, това не е ли малко? Тежко, нямаше как иначе. А не е ли нередно? Не, напротив. Подписваш, с имената си взимаш кредит. Ние нямахме държавна субсидия, така че нямаше как да стане. Те се задължават обрене да работят за идеята, защото са вече и финансово ангажири. Но това са хора, които са членове на Националния съвет, да подчертая. Да. Това са Йонко Грозев, това е Найден Зеленогорски, това е Така сте се финансирали и те могат да го потвърдят с... Абсолютно. Сметната палата няколко пъти прегледа всичко. Всичките ни отчети са наред. Добре, нямам никакви колебания. Основен въпрос и честен въпрос. Не искате ли да яхнете протеста? Тук на този колаж я няма госпожа Кунева. Може би така... Вероятно не е случайно, защото мисля, че с теб говорихме след протестите през февруари. Когато и ти, и много други хора ме съветваха и ме питаха всъщност риторично с лек негативен уклон, защо не сте на площада, защо не сте на... Защото ще ви набият. Не, аз нямам подобни опасения. Не смятам, че хората са лоши и не смятам, че българите сме толкова агресивни, колкото понякога някой се опитва да ни изкара. Просто защото ако си политик, имаш други форми да протестираш и трябва да протестираш непрекъснато, а не само когато има удобна ниша създадена и когато си... Такава, да? И когато си протеста по принцип може да бъде използван, разбира се, политически. Аз не смятам обаче, че един политик трябва да го прави. Друго трябва да направи. Добре. Трябва да чуе какво казват хората и да предложи формула. Искам малко да видиш каква грешка сме направили. Значи тук това е реформаторския блок, който е това. И господин Станишев. Обаче е там. Станишев е... Много защо сложи Станишев в реформа? Много интересно. Не, точно това е. Значи това са десните, да. Бойко, които искат да се гушнат. И защо Станишев тук, Николай, го сложи? Аз смятам, че първо това не е реформаторския блок, нека да го кажем.
както личи от колажът ви, пише «Не съм платен, мразя ви безплатно», един от най-остроумните, вероятно. Символ, да. Това е символа на протеста. Защо протеста трябва да бъде троянски кон? Вероятно трябва да разровите подсъзнанието. Защо на това? на вашия художник. Лъжист, да. Защото протеста винаги вкарва мошениците. Преди малко го каза Нешка Робева. Протеста винаги вкарва мошениците на власт. В парламента ще вкараме мошениците в този протест. Също така ли беше през февруари? През февруари това ли направи протеста? Вкара мошениците? Беше много конкретен. Кажете. Тогава това ли направи? Ти си говориме. Протестът беше за тока. През февруари? Беше за тока. Тогава не искаха нито да свалят, нито да... Те казаха, не може да си плащаме тока. Какво направи протеста? Да не би да не свали правителството? Свали го, защото Бойко се оплаши и фърли оставката. Аз няколко пъти се опитах да му кажа, да напиша... Фактите. 200 човека да свалят Бойко. Това е... Нали сме големи? Фактите. Свали ли правителството? Свали го, да. Точка. И кой влезе? Ами, преди малко ти каза, че когато се свали по този начин правителството, влизат мошенниците. Имаш възможност да доразвиеш мисълта си. Имаш възможност да доразвиеш мисълта си. Каква мисъл? Мошенниците ли влезнаха в парламента? Кажи го. Не знам, трябваше да видим. Защо? Защото за всеки правителство му трябва 100 дни. Отиди до края на изречението, Мартине. Трябва да му чакай, не може да кажеш. Избираме някакви хора законно и ти веднага ги речи мошенници. А тогава защо? Напротив, аз просто повтарям думите ти. Защото ти каза сега... Казвам ти, че всеки протест може да докара мошенници на власт. Това е. И просто се плаши от това. Това е страхът. И по аргумент на противното, значи, след като предишния протест е свалил едно правителство и вкарал друго на власт, ти казваш, че те са мошенници. Ти го казваш, а ти искаш да го изкараш, аз да го кажа. Не. Следвай логиката си. Следвай логиката на протеста. Си. Протеста го казва. Що ме кара се оправдава? Иначе не... Ами, защото излиза подсъзнанието на повърхността, Мартина, за това. Не, ставаш дума, че не... Защото ако ние винаги ще сме против протестите, тъй като, о, колко страшно могат да вкарат някой мошенник на власт, то тогава не трябва никой да протестираме. Не, срещу всеки мошенник, който иска да влезе за власт, трябва да се протестира. Това е абсолютно така. Както и срещу всеки мошенник, който успял вече да бъде на власт, нали? Ама той, хората ги избират законно. Мога ли да ти кажа... Утре тебе ще избират законно и ние ще кажем, аз ще кажа, тя мошенничка на втория ден. Не е сериозно това? Мога ли да кажа защо протестът е толкова важен? Защото ако след един тежък гаф не се подаде оставка, независимо какъв е, дали ще е свързан с катастрофа, дали ще е свързан с някакъв външнополитически гав, вътрешно и така нататък. Ако не се подаде оставка, то тогава следващия... Кога се подавали оставка? То тогава следващия... Учително... Аз ще ти кажа. То тогава следващия може да направи същото. Ето за това, в така наречения цивилизован свят хората подават много оставка. Много е просто. Когато си в позиция, всички веднага се оказват мошенници. Утре ти ще дойдеш на власт, Мартине, и аз ще бъда първия, който ще кажа... Мартине, поспри за малко. Ама на втория ден, виж, веднага, без да чакаш какво ще правиш. Поспри малко. Мога ли сега аз да взема оправдателна позиция, както ти преди малко каза, и да ти кажа какво направих? Първо, преди да дойде това правителство на власт, и по-специално БСП, когато ставаше въпрос за честността на изборите, и господин Станишев се обърна към мен и каза, ще подкрепите ли паралелното преброяване, въпреки че аз нямах никакво намерение и знаех, че много хора ще кажат, о, не, тя ако... Сега ще ти го кажа. Да. Тя ако си говори с него, значи ще влезе в коалиция. Аз поех този политически риск. Mm-hmm. И казах, добре, това е за честността на изборите, аз ще ви подкрепя. И заедно с много това други политики, партии, да, така направихме. След това господин Орешарски обяви, че ще бъде премиер. Той покани лидерите на всички опозиционни партии да говорят с него и да кажат какво мисля. Никой не отиде, освен аз с двамата си заместници. Аз отидох, говорих с него. И имах пред всички журналисти, разбира се. И имам така плахата надежда, че няколкото реда, свързани с потребителите, са вследствие на тази среща. След това обаче се случиха неща, които няма как. Аз не мога да бъда обвинена, че не съм искала те да успеят, както и което и да било друго правителство. Но просто и господин Орешарски имаше всички основания да бъде разумен. Разбирам, добре. Но сега той се превърна в трагична фигура. Имам последен въпрос. Ще се прегърнеш ли с Бойко на следващите избори скорост? Защо? Ами защото имаш подадена ръка. Ами аз имах подадена ръка и за изборите, както и преди. Добре, питам и преди сега, ставаше дума. Кажи ми, не, преди беше за преди. Ама защо? Преди изобщо да сме наближили деня на изборите, страх, преди да съм... Не, ме е страх. Просто повече на тази въдица не се ловя. Защото в момента, в който аз ти кажа не, следващия път, когато дойда при тебе, ти ще ми кажеш, аха, значи с БСП. Няма да мине номера, Мартине.
Няма да мине Ромена. Просто реформаторския блок, ако ние отиваме с една или друга партия заедно, ще вземе това решение. А това, че аз не правя коалиции зад гърба на хората, ще го видиш. Отново, за трети път. От времето на Юлиан Вучков, не искам да бъде така, и той, да, моля ти се, но искам ти какво мисля аз. Добре. Борисов неистово се нуждае от патерица. Не бъдете вие тази патерица. Това исках само да кажа, защото ако сте истинско дясно, няма да станете патерица на Борисов. Мартине, мога ли, мога ли да ти дам съвет? Не бъдете патерица, журналистите, медиите, абсолютно на никой. Щом си тук, мислиш, ето че сме. Това е. Да, щом ти си тук. Така че не става въпрос за патерица, става въпрос за честни въпроси и за честни отговори. И ако ние уважаваме журналистите, надявам се, че и журналистите ще вярват. Беше ами не се ядосвам. Ама разбира се, че е любезно и ми е много приятно да съм тук. Но трябва да ти кажа, че с тези предпоставки, не е предпоставка. Няма как да попадна, в този капан, разбираш ли? Това не е капан. Капане. Добре. Капане. И затова не влизам в него. Имам ясни условия, винаги съм имала и винаги ще имам. Кажи ги за Борисов, ги кажи тези условия, няма да не сега. Не само за Борисов, за всички. Да. Един от предишните пъти, когато бях на изборите, които минаха, аз казах, че бих говорила с всяка партия, която не краде на избори. Като минимум. Запомни го. Добре, разбрахте. В случая, добре, пак дипломатично се изказа. Може би това беше отговор на въпроса ми, дали ще се сюзи с Борисов. Това беше. Това е начина да направя българската политическа система европейска. Това е лозунг. Не е лозунг. Това е факт. Може да стане. Добре. Пожелавам успех. И аз благодаря. Го искам това. От Вучков да не дадем повече.